Здравейте, уважаеми слушатели, аз съм Божидар, вие слушате Световното адвентно радио Гъсът на надежда. Нашият адрес е град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. А телефонът, на който може да ни позвоните, е 633 533, с код на град Пловдив 032. Да вярваш е нещо велико. Да вярваш е нещо уникално. Да вярваш е нещо топло и сърдечно. Да вземаш уроци по вяра и да упражняваш своята вяра е смирено, благородно и необходимо. Уважаеми слушатели, започва нашето предаване упражнение по вяра. Ще имате възможност да чуете нещо, което би осмислило вашия живот, вашата ценностна система. Надявам се, че ще се почувствате духовно заредени. Днес с мира ще ви представим темата Ловци на живот. Вероятно много хора са се задавали въпроса с какво са се изхранвали първите хора. Различните исторически справки вероятно ще ни подадат всякаква информация. Още повече, че тези, които не вярват на Библията, казват, че първият човек се появява най-малко преди 1 милион години. Ние като вярващи в Свещеното писание, имайки пълно доверие на неговите страници, приемаме за достоверна истина това, което казва Бог. В Битие 1 глава 29 стих четем. Бог каза: вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна. Ясно, точно и категорично. На базата на тази информация явно професията ловец не е съществувала. Тя се появява много по-късно, когато се появява и необходимостта от употреба на месо след потопа. Сами се досещате, скъпи приятели, че след такъв природен катаклизъм оцелелите от новия ковчег трябва да се изхранват по някакъв друг начин, най-малкото докато отново се появят житни култури и всяка семеносна трева. Бог се произнася изрично по този въпрос. Битие 9 глава, 3 стих. Всичко живо, което се движи, ще ви бъде за храна. Давам ви всичко също, както дадох зелената трева. Скъпи приятели, не чувате ли тук нещо смущаващо? Ако съдим по буквата, изхождайки само от този стих, ще се заблудим тотално. Какво означава всичко, което се движи? Ами, че тук влизат и плъхове, стоножки, гризачи. Бог едва ли е допуснал това? На помощ ни идват други библейски текстове. Битие 7, 1 и 2 стих. Тогава Господ каза на Ной: влезте и цялото ти семейство в ковчега, защото в това поколение тебе видях праведен пред мене. Вземи си по 7 от всички чисти животни, мъжки и женските им, а от нечистите животни по 2, мъжки и женските им. Какви са тези чисти и нечисти животни? Нали до тогава, до потопа, никой не даде месо? Макар че по този въпрос се спори, все пак библейски не можем да докажем обратното твърдение. Какво точно се случва, можем само да предполагаме, но едно е сигурно – Бог не греши. В случая, най-вероятно, Той дава своите устни указания за времето, когато те вече ще почнат да консумират месо. Но съгласете се, скъпи приятели, че животните няма сами да избират своята участ и да приемат смъртта доброволно. Някой трябва да посегне над тях. Домашни условия при отглеждане на домашни животни, с това се занимават самите членове на домакинството, но що се касае до дивите животни, явява се необходимостта от една нова професия – професията ловец. За първи път тази дума се използва, когато се дава характеристика за Нимрод. За него се казва, че е бил голям ловец. Изследвайки книгата Битие, ние научаваме за още един добър ловец. Но тук се използва друг термин – изкусен ловец. Какво означава на практика понятието добър ловец и изкусен ловец? Както всяка една професия, и тази си има своите тънкости. Като се започне от вида на оръжието и се стигне до подходящата техника и познаване привичките на дивите животни, не на последно място. Библията обаче говори за още два вида ловци.
Първата от тях е описана в Еремия 5:26. Защото между народа ми се намират нечестивци, които като наблюдават, както причакваш ловец, полагат примки, ловят хора. Ловът на хора може да бъде буквален и в преносен смисъл. Желанието за бързо забогатяване е открило тъмна страница в историята на човечеството – робовладелството. За набавянето на роби няма никакви морално-етични прегради. Ето, чуйте информация малко за робовладелските техники, която свалихме от интернет. Никой не се е говорил и писало за черния континент толкова, колкото в наши дни. Това е така, защото днес Африка представлява един развълнуван океан от бунтуващи се хора, чието вълни се надигат с застрашителна сила. Удрят се тук и там, късат тропските окови. Историята на човечеството не познава друг период, в който за такъв кратък срок да са възникнали толкова много нови държави. Над измъчения континент днес изгряват светли дни. Още в 15 век, при търсения морски път за Индия, португалците доплават първи до западния африкански бряг. Това е векът, в който треската за злато обхваща цяла Западна Европа. Примамени от приказните богатства на Африка, експедиции след експедиции проникват в континента. Тук европейските колонизатори заварили големи африкански империи с цветуща култура. На много от африканските народи били познати металите, от които изработвали разнообразни предмети, занимавали са се с текачество, моделирали са чудни керамични изделия. Европейците безмилостно разрушават културните паметници на африканските народи и заличават следите на тази туземна цивилизация. Когато в плантациите и рудниците на европейските колониалисти в Африка нараства нуждата от работна ръка, погледите се насочат към народите на Африка. Африка е превърната в поле за лов на чернокожи. Започват най-черните страници в човешката история – търговията с роби. Още в 1441 година португалците откарват в Лисабон първия кораб натоварен с роби. Лисабон се превръща в център на търговията с живи хора. Верният си на съвременна Африка Патрис Лумумба пише за онова време. Тъпа на дълго боботи в страната, стигна скръпта в най-далечния кът. Твоите синове, дъщери, децата ти, негрите ги отвеждат на дълъг път. В жестокия лов на роби пътищата на Африка се покриват с труповете на нейните избити чада. Търговията с роби носи големи печалби на Португалия. 100 години по-късно англичанина Джон Хокинс натоварил на кораб африканци, които откарал в Лисабон. Оказало се, че тази търговия ще осигури големи печалби и на Англия. И тя била благословена от кралица Елизабет. Отправили се един след друг английските кораби към Африка, натоварени с маниста и разни дребни лъскави предмети. Срещу тях пълнят трюмовете си с здрави и силни тела на синовете на Африка. На лов за роби тръгват холандци, французи, но Англия си извоюва правото да снабдява само тя, Америка, с роби. Нейните кораби кръстосват над лъж и шир океана и отнасят живата стока до плантациите на американския юг. Търговията с роби е нанесла огромни опустошения на Африка. Цели племена са били напълно изтребени, други прогонени, трети намират гибелта си в тропическите гори. Тази срамна страница в историята е написана според данни на видния негърски учен Дюбуа, с кръвта на 100 милиона негри, избити в родните им места или умрели върху памучните плантации на Южните щати. А какво да кажем за насилието на религиозна основа? Ще се спрем на някои данни за проявено насилие при потурчване на българи и обратно. Насилие от страна на българи към хора с мюсюлманско самосъзнание. Когато говорим за потурчването на българите, обикновено имаме предвид началото на турското робство у нас. Когато България пада под османска власт, става част от Османската империя, чак до освобождението и през този период българите са подложени на насилствена културна асимилация от страна на турците. Голям принос има въведеният от султан Мурад I през 1360 година кръвен данък, при който деца биват насилствено вземани в еничерския корпус и там забравят за своя род. Робството е официално регламентирано с закони, а страната е покрита с робски пазари.
Влияние оказа и помухамеданчването на населението. Този процес е много ярко описан в старите български песни и изобщо в българския фолклор. А сега, за да бъдем честни, нека да дадем някои данни за насилствена християнизация. В началото на 1913 година жителите на селата Богутево, Дряново и Еркюприя, или Еркюприю, от 1934 година се нарича Мостово, изпращат писмо до председателя на Народното събрание Данов, в което протестират срещу насилието при християнизацията. Писмото е анонимно, авторите не са посмели да поставят дори имената си. В писмото пише: «Уважаеми господин Данов, ние сме български мюсюлмани от Станимашка околия. Ужасът, терора, насилията и кълъча над главите ни е в своя разгар, за да станем християни. Това мислим, нашата свята конституция няма да позволи да ни ругаят, бият и заплашват с цел да напуснем нашата религия. Ние сме в стара свободна България, гдето редът, законността и правдата царуват. А дали е всъщност така в нашия край тия дни? Ако бихте могли само с ангелска сила за миг да дойдете и видите плачовете и риданията на нас беззащитните, тога само ще бъдете уверени, че кръщаванията не са по желание, а с големи насилия. Единствен факт на това е, че целият свят е известен, че ние, ако пожелаем, щяхме да се покръстим преди 35 години, когато дойде Русия, а не сега, когато трябваше да се наслаждаваме на свобода в прегръдките на Велика България. Уверени във вас, че вие ще дадете най-мощната си подкрепа на нас и нашите страдания, за да почувстваме ние и целият народ, че не сме били излъгани в мисълта, с която избрахме народните представители да ни управляват». Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио Гъсът на надеждата и предаването Упражнение по вяра. Нашият телефон е 032 633 533. Тези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас чрез социалната мрежа Facebook. Търсете ни като Адвентно радио България, списано на кирилица. Програмата ни продължава. Скъпи приятели, всички тези мисли относно робството ни карат да си зададем един малко по-дълбок въпрос. Възможно ли е ние да се превърнем в ловци на хора, без да ходим до Африка, без да отнемаме човешки живот, но като гледаме само собствените си лични интереси, мачкаме, обиждаме, клюкарстваме, обвиняваме? И на тези въпроси Библията дава отговор. Тя характеризира много точно такъв тип ловци на хора. Еремия 5 глава, 27 и 28 стихове. Както клетката е пълна с птици, така къщите им са пълни с плотна измама, чрез която те се възвеличиха и обогатиха. Затластяха, лъщят, дори преляха със своите нечестиви дела. Не защитават делото на сирачето, за да благоденстват, и правото на бедните не отсъждат. Ето ви ловци на човешкото щастие. Да унеправдаеш някого, за да бъдеш ти щастлив. Наистина неразбираема логика. И ето една последна категория ловци, които са описани в Библията. Тази категория ловци вече не са отрицателни герои, вече не говорим за убийства, обиди, обезличаване на личността, насилие, уронване на престиж и така нататък. Това са друг тип ловци, за които говори самият Христос. Нека прочетем какво се случва, когато Исус вижда как братята Петър и Андрей хвърлят мрежите си. Матей 4 глава 19 стих. Той им каза: елате след мен и аз ще ви направя ловци на човеци. Явно тук става въпрос за друг вид ловци на човеци. Но преди да разберем какво представляват те, трябва да си отговорим на един друг въпрос. Защо Исус идва тук на нашата земя? Ето го и отговора. Филипяни 2 глава 6 до 8 стихове. Който като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенството с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. И още една причина, поради която Исус идва. Лука 19:10. Понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Съгласете се, скъпи приятели, за да може Исус
да направи другите ловци на човеци, самият той трябва да е такъв. Ето го и важният въпрос. Как Исус лови човеци и какво ги прави, като ги улови? Първо, забележете с какво оръжие. Исус си служи с оръжието на смирението. Той не дебне, не заплашва, не поставя примки. Има още една особеност. Той кара хората сами да идват при него. Оригинална ловна стратегия, нали? В Матей 11 глава 28 стих, вижте какво казва той. Елате при мене всички, които се трудите, сте обременени, и аз ще ви успокоя. Да, интересен лов. Хората идват не за да умират, а за да живеят. Тогава да го наречем ли лов на живот? А тези, които воюват по този начин, може с пълно основание да ги наречем ловци на живот. Какви методи използва този начин на ловуване? Първо, оръжието. Колкото старо, толкова и супермодерно. Постига целта си без отклонение. Може да бъде наречено оръжие на победата, кое е то? Евреи 4.12. Защото Божието Слово е живо, действено, по-остро от всеки меч, остър от двете страни, пронизва до разделение душата и духа, ставите и мозъка, и издирва помислите и намеренията на сърцето. Това оръжие на победата не е някакво оръжие за масово поразяване и щеш не щеш, ти се променяш. Свободната воля е на първо място. Евангелист Лука в 19 глава от своето Евангелие описва една интересна случка с бирник. След това Исус влезе в Ерихон и минаваше през града, ни се докладва в първи стих на Евангелието на Лука, 19 глава. Ще прочита до 9 стих. И ето един човек на име Захей, който беше началник на бирниците и беше богат, искаше да види кой е Исус, но не можеше поради навалица, защото беше нисък на ръст. И се завтеча напред и се покача на една дива смокиня, за да го види, понеже щеше да мине през онзи път. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му каза: Захей, слез бързо, защото днес трябва да отседна в дома ти. И той побърза да слезе и го прие с радост. И като видяха това, всички роптаяха и казваха: отби се при грешен човек. А Захей стана и каза на Господа: Господи, ето от сега давам половината от имота си на сиромасите, и ако някак съм ограбил някого, връщам му четворно. Исус му каза: не стана спасение на този дом, защото и този е Аврамов син. Да забелязвате в тази история Исус да кара Захей да връща откраднатите пари. Или пък да му изнася библейски часове. Или пък да го укорява, да го съди. Не, той просто иска да отседне в неговия дом, да му иде на гости. Каква привилегия? Какво силно психологическо въздействие? И съответно каква промяна? Какво му е говорил Исус, докато е бил в неговия дом? Това не ни се докладва. Но при всички положения е важен крайният резултат. Сам Христос заявява: днес стана спасение на този дом. Да, Исус става ловец и улавя Захей, обаче за живот. В книгата Деяния на апостолите четем за още един случай за ловуване на човеци. Става въпрос вече за учениците на Христос, които той успешно направи ловци на човеци. Нека прочетем Деяния 3 глава от 1 до 8 стихове. Един ден, когато Петър и Йоан отиваха в храма в 9 час, часа на молитвата, някой носиха един човек куц по рождение. Слагаха го всеки ден при така наречените красиви врати на храма, за да проси милостиня от онези, които влизаха в храма. Той, като видя Петър и Йоан, когато щяха да влязат в храма, замоли да му се даде милостиня. А Петър заедно с Йоан се взрява в него и каза: погледни ни! И той ги гледаше внимателно, като очакваше да получи нещо от тях. Но Петър каза: сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исуса Христа, назаряне на стени и ходи. И като го хвана за дясната ръка, го вдигна и в същия миг краката и глезените му добиха сила. И той като скочи, изправи се и проходи. И влезе с тях в храма, като ходеше и скачеше и славеше Бога. Ето на това сме призовани ние, последователите на Христос, да вършим същата велика задача сред хората по света. Да говорим, да споделяме, да сътопляме студените сърца, да вдъхваме надежда на отчаяните. На всяка крачка Христос показва какво означава да бъдеш Негов последовател. Може би е добре да коригираме ценностната си система,
да подредим елементите и според божествения стандарт. И тогава вече никой и нищо няма да може да застане срещу нас. Нека в края за насърчение прочетем още два стиха от Новия Завет, Римляни 8 глава, 38 и 39 стих. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да било друго създание ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исус, нашия Господ. Нека живеем с тази радост и с тази надежда. И нека да ги даваме и на други. Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио Гласът на надеждата. Може да ни слушате и в интернет. awr.org е първият сайт, а втория е awr.sdabg.org. Също така може да ни пишете на нашия електронен адрес awr.bg@abv.bg.
Уважаеми слушатели, вие бяхте със Световното адвентно радио Гласът на надежда. Припомням ви нашият адрес. Град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте отново предаването упражнение по вяра следващата събота по същото време на същата частота. До чуване!